Ако дойдат и ви поканят, какво казвате? Вижте, казваме не, разбира се. Казвате не. Да, но не сме твърди в смисъл такъв. Аз ви го казвам, ние не играем контра. Ние влизаме да осветим процеси и да дадем решения. Дайте решения. На кого? На вас? Сега, защо не? На мен, на зрителите. В парламента се случват тези неща. Ние ще ги дадем и зрителите ще ги виждат в парламента. Добре, в парламента влизате ли с готови идеи и законопроекти? Да, абсолютно. Кой е първият проблем, с който ще тръгнете да се справяте? Вижте, то зависи законопроекти имате, нали? Зависи. Вижте, парламента не е само да пише законопроекти, а и да контролира изпълнение на вече написани. Добре, коя е сферата, в която трябва да се започне много сериозна работа? Например, зелената сделка върват най-много пари в момента в България, усвоявани от еврофондове. Това е една зона, в която ние ще осветим неща, които смятаме, че се вършат по престъпен начин в България. Зелената сделка. Казвам начина, по който се върши, а не зелената сделка, че е престъпна. Спирате корупцията. Битката с корупцията, вие... Не. Това е много общо казано. Конкретно говорим. Имаме община, например, която ще ви покажем как за нещо много некачествено се плащат повече пари, а за качественото се отхвърлят. Добре, имате ли мерки за укрепване и развитие на икономиката, за овладяване на инфлацията, за по-бързо ни присъединяване към еврозоната или може би не сте за присъединяване към еврозоната? Много въпроси ми задавате. Да, давайте. Вижте, за еврозоната нека да караме подред. Дали сме за лева или за еврото? Това ме питате. Ние сме по възможност да запазим българския лев. И ще ви кажа защо мотивирано. Защото ако го запазим, ще може да генерираме дълг и съответно да реализираме стратегически проекти за България. Около 6-7 ни трябват, за да излезе България на стабилна икономическа основа в следващите 50 години. Ако обаче нямаме тази възможност, трябва санкции от Европейската централна банка, за да се случи. Тоест ние минаваме на разрешителен режим. Смятаме, че през националната валута може да реализираме изключително висока добавена стойност за всички българи и за българската държава. Господин Марков, това е финала на разговор. Останах още незададени въпроси, но като влезете в парламента, пак ще ми гостувате. Има възможност. Ще разговаряме по конкретни проблеми. Последен коментар ви моля. Той е от днес. От Възраждане твърдят, че вие сте американски проект, създаден да спре възхода им. Нарекоха ви политическа пирамида и са убедени, че с влизането ви в парламента ще ви падне маската и хората ще разберат, че сте ги излъгали. Добре. Финал. Да, не искам да коментирам неща на Възраждане. Тоест имат политически лидери, имат право на такива неща. За мен е обидно да ги слушам тия неща. Смятам, че са много ниско ниво. Това, че ви нарекоха умереното Възраждане, че непрекъснато ви свързват в едно изречение, това дразни ли ви или ви ласкае? Вижте, нищо не ни дразне, когато произлиза от хора с ниска политическа култура, впрочем и обща. Добре. Аз така и не ви попитаха. То стана това и политически дори коментар. Подполковник или полковник? Как си тръгнахте от НСО? Генерал-майор. Наистина? Да. Добре. Генерал-майор Николай Марков. Благодаря. Довиждане. Благодаря.